Hello. Добър ден. Hello. Hello. How are you? Very good, thank you very much. Where are you from? Аз съм, да говорим на английски или на български? На български. Добре, аз съм от Уелс, в Великобритания. От Уелс? Да, точно така, да. Моят приятел Райан Гикс. Точно така, да, той е... Той е от Уелс. Мисля, че и Белами също е от Уелс. Белами малко е 6 без 10 Белами, но... Чакай сега. Белами в момента в Манчестър Сити играе добре, вкара страшен гол на Челси и биха ги 4-1, 4-2. Мама, Белами самичък в стая и ще се бие със себе си. Слави си, извинявай, че те прекъсвам. Слави си е пил ракията с Вини Джонс. Така ли? Вини Джонс е мой приятел. Той е най-лудия от всички. Вини Джонс е мой приятел. Близък. Беше тук в България. Излизахме няколко пъти. Вини Джонс, да, много близък. И Вини Джонс хареса ли ракията или... Да, не пихме с Вини Джонс пихме един коняк, който е 50 годишен коняк. Изпихме по 2 чаши и се напихме с Вини Джонс, защото коняка е много сериозен. Вини Джонс после трудно говореше. Ама... И от тогава се пропи. Защо носиш този лук? Това е прас. Прас, да. Също се прас, да. Ама всъщност, защото аз мислех, че може би ще ме попитате нещо за моята култура, за моята страна. Да. И реших да вземем прас, да ви покажа един прас. Защо? Защото символ на моята страна, на Уелс. На Уелс е един прас. И защото преди много години, като сме били срещу англичаните, за да се различаваме от англичаните, войниците са сложили един прас на униформа или една маргарита в шапка. Да, за да не се бием помежду си. И това е нашия символ. Да. А къде е? От Уелс, от Кардиф? Откъде си? Аз съм от едно село, много малко село. В Уелс се казва Трап, който превода е капан. Да, Трап, да, знаем. Капан. Има само 9 къщи там. Много е малко село. Как малкото? Направо не е село, това е някаква махала. Да, наистина, голяма махала. И само един замък, 9 къщи и една кръчма. Това е важно. Имало училище, но само 20 деца, те са го затворили вече. Защото няма смисъл. Всички на кръчма. Какво правиш, Ендрю, в България? Ами аз тук бачкам като офис сътрудник. Бачкаш като офис сътрудник? Да. И кога дойде в България? Преди 5 години, 2005 година. И защо тук гадже? Имаш жена при всички положения? Имам приятелка тук, да. Само жена може да накара от замъка в Трап да дойдеш в България? Не заради нея. А защо? Ами защото работех в Тенерифе, в Канарските острови, и там се запознах с едни българи. И оттам хванах някакъв интерес, защото на мен много ми харесва езици. И просто заради приключения, бях млад тогава, и реших да дойда и да науча езика. Просто така. И дойдох, записах в ИЧС, 7 месеца, живеех в общежитие там, научих езика, бачках в Слънчев бряг и така научих езика. И остана в България? Да, останах в България. Вече жена се появи и ти я хареса? Да, аз се запознах с нея малко по-нататък. Как се казва? Тя се казва Елиана. Аз преди 2 години, 2 години и половина може би, се върнах в България от Испания, където работех, и правих някакъв курс по български език и култура в Велико Търново. И там на лекции те ни дадоха някакъв учебник по български език. И на корицата на учебника имаше едно момиче, хубава, и едно момче. Танцува някакъв хорор, нещо такова. И една вечер, като излизах с приятели, плеснах по една ракия преди да излизам. Малко със самочувствие излезнах и бяхме в таксито. И погледнах от прозореца и видях това момиче от учебника, от корицата. И викам, спри таксито. Бяхме на светофара, нищо. И излезнах от таксито, скачих на стълбите и тя говореше с едно друго момиче. И аз, нали, следам една ракия, стоих там малко нахално. Извинете, госпожице, но не искам да ви притеснявам, но мисля, че аз ви познавам от корицата. И тя каза, да, точно така. И аз си разказах едни стари шегички, които работят. Ти си оправдан, ти си решил да блеснеш. Разбира се, ти трябва да блеснеш. Първо трябва да кажеш, аз съм от Уелс, имам замък. Някакви неща. Да, замък не е мой, но нищо. Не е мой, но го знам. Да.
И така, къде бях сега? Там до дет си казал, че някакви шегички тъпи си. Да, разказах някакви шегички и обаче веднага като ти усети, като аз казах, че аз съм от София, столично парче. Ти си казал, аз съм столично парче. Те веднага искаш да пие кафенце в София. Разбира се. Така се видяхме в София, пиехме кафенце и това е история. И вече станахте гаджета. Станахме гаджета, сега имаме един син. Верно? Да. Браво, бе. Мерси. Как се казва? Той е Йоан. А преди това какво си работил? Аз водих баби и дядовци, английски и из Европа. Наистина. Най-хубавото и най-лошото качество на българите. Ами, може би най-хубавото нещо тук в България сигурно са тези празници. Просто почти през ден има някакъв празник. Се измислите някакъв повод за събирате на маса, да пиете ракия, биричка и да се веселите. И това много ми харесва. Няма това в Англия и няма това в Испания. И това ми харесва, да. Така, А най-лошото? най-лошото, може би пак ще споменавам тези празници. Защото в Уейлс, като човек има празник, най-хубавият ден на годината, излиза с приятели, отива на кръчма, не изхарчи нищо, нито стотинка. Не е позволено да слагаш ръката в жоба. Хората те черпят, пира, ядене, каквото се поискаш. Тук трябва да почерпиш с всички приятели, пира да купуваш, фастъци искат шотландски уиски, не знам защо. И излиза много скъпо. Но това не е най-лошото. Най-лошото, което наистина не ми харесва, е имен ден. Разбрах, че тук сега има Андреев ден. И моите приятели непрекъснато ми казват: Анди, нали знаеш? На имен ден не се кани. И аз викам: о, чудесно, много се радвам да чувам тези новини. И аз вече съм казал на моята жена, приятелка, на Андреев ден тази година ние отиваме на планината. И ако някой пита, аз се казвам Станислав.